А за какво ми е кредитен консултант, като мога да отида директно в банка? Можеш, но така сама си вредиш. Първо, банките променят продуктите си на месечна, а понякога дори на седмична база. Така че, ако не работиш това по цял ден, трудно ще се ориентираш кое финансиране е най-подходящо за теб. Второ, получаването на оферта от банка е само първа стъпка. След като разбереш къде ще кандидатстваш, трябва да преминеш предварително одобрение. Имотът трябва да бъде оценен, проверен, профилът ти ще премине през няколко отдела на банката. Ще трябва да прегледаш и подпишеш договора си за кредит, а на финала да преминеш сделката на нотариуса. Гарантирам ти, че ще имаш много въпроси и ще искаш някой експерт да ти отговори безпристрастно. Трето, когато работиш с кредитен консултант, ти реално ползваш не само него, а и цялата му мрежа контакти във всички сфери. Оценители, юристи, брокери, нотариуси, банкови служители, а и неговите колеги. Всички те имат отношение към сделката и опит, с който да минеш през нея без изненади. Материята е доста сложна, а грешките са скъпи. Затова една от всеки 3 сделки минава с помощта на кредитен консултант, а за услугата му плащат банките, за да може всеки да има достъп до обективна професионална помощ. Москитари БГ, купи своя дом без изненади.